Ще изпълни ли добре в оговорката с клиентите си, ще разберем след малко. Но преди това затегнете коланите. Да. Затегнете коланите. Затегнаха и затегнаха ги. Излитаме! Къде са пликчета, че ми става лошо на мен? Вчера френският президент Макрон даде на нашия президент Радев едно кръгче с техния изтребител. Въпреки че, както знаем, Радев предпочита грипените, успя да се метне и на френския Рафал. Все пак това е невероятно преживяване, летяхме над Франция, бихме се с друг самолет, вас тук ви бомбардирахме, вие не видяхте. Че кой политик би устоял на изкушението да бомбардира журналисти? Но какво е пилотът без генералша, която да го подкрепя отдолу? От земята имаме предвид. Румене, внимавай да не кацнеш в Бразилия! Бразил! Бразил? Yes. А, тези летни страсти отдавна изстинаха! Не, сигурно. И по-вероятно, Деси да е казала... Миличко, мина доста време! Сигурен ли си, че ще успееш да вдигнеш самолета? И така, с дружески поздрав, тя изпрати своя генерал-президент на тежка мисия! Според мен просто президента реши да засрами премиера и неговата пожарна. Двамата май никога няма да спрат да си мерят играчките. Но вчера, по-скоро завладян от романтиката на Париж, президента не устоя на изкушението и остави едно любовно послание на своята любима. Голяма романтика е нашия президент, господин Рачков. Само той може да размекне кора от сърце на генерал Деси. Това е нищо зле. Кое? Ти ако знаеш премиера какъв романтик е. Какъв? Той размеква по 3-4 женски сърца на ден. Верно. Бре.